Здравейте всички! И днес ще ви науча как да свирите една народна еврейска мелодия, която се нарича Хава Нагила. Първо ще ви я свиря, а след това ще пристъпим към обучението. Сега как звучи? А сега на какво ще свирим? Ще свирим на първата струна, която една е долу и една е тедничката. Ето я. И ще натискаме на тези пракчета. Първото, четвъртото, петото, седмото и осмото. Също така ще има и отворени струни, които ще ги наричам просто нула. И сега първата част. Първата част се свири така. Свирим два пъти нула. След това 4, 1, 0. Да повторим. Още веднъж. Втората част се свири така. Свирим 2 пъти 4. След това 7, 5, 4. Да повторим. Още веднъж. Сега третата част, тя се свири така. Свирим 2 пъти 5. След това 8, 7, 5. Да повторим. Още веднъж. И сега четвъртата част, тя се свири така. Свирим 4, 1, 0, 1 и 4. Да повторим. Още веднъж. И всичко това образува първата половина. И сега да свирим първата половина. Втората половина се свири по същия начин, освен четвъртата част, която се свири така. 4, 1, 0, 1, 0. Да повторим. Още веднъж. И сега всички части заедно. И това е. Надявам се да успеете да свирите тази мелодия. И се надявам видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, му пуснете лайк и го споделете. И се абонирайте за канала ми, защото ще има още много други яки видеа. И довиждане на всички!